Везните са символ на баланс и харизма. Но коя татуировка ще ти подхожда най-много? Открий сега! Ако искаш нещо минималистично, съзвездието на везните е перфектен избор. Изчистено, но с дълбок смисъл. Обожаваш красотата? Тогава цветя като рози и божури, символи на твоята планета Венера, ще подчертаят твоята елегантност. Ако балансът е твоята суперсила, татуировка с кантар или ин и ян ще отразява хармонията, към която винаги се стремиш. А може би театралните маски? Везните са известни със своята адаптивност и способност да виждат двете страни на всяка ситуация. Диамант или огледало. Везните обичат естетиката и изяществото. Тези символи могат да подчертаят твоята любов към красотата и истината. Обичаш симетрията? Геометричните дизайни и мандалите ще подчертаят твоето търсене на съвършенство. Продължавай да споделяш видеото с приятели. Ако ти харесват нашите видеа, можеш да ни помогнеш, като ни последваш и се абонираш.